Равносметката, която правим ние, русенци, в навечерието на светлата годишнина има много измерения. Град, гордост на Дунавското ни крайбрежие, с многовековна история, която през годините на народната власт разпери криле и литна като птица в настоящето и бъдещето на социалистическата ни родина. Пред нас е мощна промишленост, която дава близо половината от националния доход в нашия окръг. Тружениците в нашето селско стопанство постигнаха небивали резултати. Тежък златен клас и плод са дело на техния труд, за което на два пъти през 40-летието заблестя върху гърдите им ордена Георги Димитров. Бурно се развиват транспорта, търговията, здравеопазването, услугите, спорта. Крупните успехи нареждат Русенски окръг на едно от първите места в нашата социалистическа родина.